Предполагам, немалка част от вас знаят как развива или унищожава съответствие с индустриалните потребности, не е малка част от тежката и средната промишленост в страната. Но не е това, върху което ще се фокусираме днес, по-скоро върху точно конкретно историята на завод Флавия. Всъщност, завод Флавия след приватизацията започва да се развива доста добре. На Ишлеме се изработват изключително много видове обувки. Достигат се близо 150 модела на година различни, като се изнасят из целия свят и всъщност завода се справя доста добре в рамките на няколко години. Но в даден момент нахлува финансовата криза от 2007-2008 година, която удари изключително силно негъвкавия начин на работа и